Ма, това давай. Не служат ограничения 30, тук ако посадоля 40. Това вече 35. Орляни ни, за къде сме сега? Накараме който път пък. Та мукна, бе. А? Та що мукна? А се спрява, това не се търпила. Това ще го изхвърля през прозореца, още малко се автомат изнерви. Едисея, завой, опасен, двойен завой, троен завой. Това направо бактън. Това е центъра на Огърчен. Да. Лозо пикаме само, смело. На вас не ви ли се пикае, бе? На мен не. Някакво ще спря. За? За пикаене. За цигара? За пикаене. Ако искаш, ако искаш и за цигара, мога да спрям. Ще спрям един път, ама това повали няма стане за цигара. Зависи къде ще спрям. А, да. Спрям на шела на Микре. Ма там пак, то там е тъй направено, че нит тъй, нит тъй. Направено е, че скамейките са им на открито. А ние ако са поставили някой чардак? Не като на Малиново. Не. Ето тук гледай, ба. Сма хубаво, Огърчен, гледай. Много хубаво. Сма хубаво направено, широко тук пътя. Да, малко. Ами не, ама става проще. Нещо особено не е. Не, това особено. Аз и такива градчета харесвам, като е, като е това, като е това. Бе, то няма нищо на човека. Само да има препитание за какво да работя. Да. И... Това ти трябва. За какво ти друго? Ми... Аз не знам какво да кажа. Какво да има... А така, доста стабилно се бъде. Видено доста. Не, но вдолу там само един човек може да завидем. Пламен. А, той ще... За него ли е там? Той ще тръгне пеше. Там на заключение. Не като наказание да изтърпи 3 дена. Може да се тръгне пеше, не се знае. Няма да стои. Е, не, той всеки... Не бе, вися, всеки си има своите си да, бе, да, бе, разбирания да, за... Е, тук има условия, но... Като и мяза за съкатане на самолет тук, на писта. Да. Това няма да се очуля да е правено с такава цел, макар че не е толкова чак дълго май за кацане на самолет. Да.